Къде си бе чикита? Буена ноче, те керо синьорита. Корячи. Мраза мастика без айрян. Бития бит е банална фраза. Нека идеме по секси хол. Нека видим стоката от Мексико. Бро, как да бъда само с една, като съм бил в 600 села. Песни, танци, мацки, ласки. Как беше селви на испански? Чайки, палми, малки, чашки, драсти, джипси, как си, айди, паки. Намерете си доячи. Вода няколко шопски мариачи. Не познаваш ли ансамбъла фолклорен? Па и нагли на всичкото отгоре. Твоята майка ще се чуди, тайно мисли, че сме луди. Твоята майка си мечтае като тебе да си ялен. Най-винаги не сме такова пътешествие, когато идвам като второто пришествие. Много текила, малко сънрайз, брато, Иван